оформят триъгълник. Това не се получи заради съобразителната игра на Крамбурас. След това неговото подаване не е никак добро. Възможност за Борац Баня Лука. Пада футболист на домакините в наказателното поле. Никола Серафимов получава жълт картон. Това е Дуспа. За отбора на Винко Маринович. Ето как една несъобразителна игра при разиграването на топката може да донесе много неприятности. А Крамбурас бе пресиран от Милош Йоджич, ако не се лъжа. И след това подаването му бе много неточно. Никола Серафимов беше извън позиция. Трябваше да опита по някакъв начин да изчисти топката. Но не успя да играе с нея и не най-доброто начало за Левски. Все пак. Светослав Вуцов се отличи с страхотни намеси миналата година срещу АПОЕЛ Бершева, когато Левски стигна до изпълнение на Дуспи. Да видим дали сега той ще успее да се справи срещу Лука Юричич. 29-годишният голмайстор на Борац Баня Лука срещу стражът на Левски, който спаси много важни Дуспи. Силва се Юричич, изпрати в обратния гол и открива резултата. 9-та минута, Борац Баня Лука открива. Благодарение на точно изпълнение на Дуспа Лука Юричич. Още веднъж през цялото време гледаше къде е вратаря на сините. Сержиньо за Армстронг Окофлекс. Има възможност Окофлекс да стреля! 1 на 1, простете! Страхотно изпълнение на Армстронг Окофлекс и натискът на Левски през второто полувреме дава нужното за привържениците на Левски, дава нужното за отбора. Някои биха казали къде беше този натиск. Защо го нямаше от началото на двобоя, но това вече няма значение. Армстронг Окофлекс изравнява резултата. Страхотна смяна на Хулио Веласкес. Ето как се стигна и до попадението. Майкон търсеше Рейналдо, той остана на тревата. Сержиньо с леко побутване за Окофлекс и не най-лесният гол, който е реализирал Окофлекс. Трябваше да поеме топката и виждате през краката на Ерера в далечния гол на Никола Цеткович. Невероятно попадение, наистина. Прекрасен гол.